Ти ми бъде сега скъде съм ги фърлил тия. Зука ти ма подведе. Аз казвам, ти ги фърляш винаги малко по-на гълъчка, фащаш повече. Ти ще казвам. Бъдето днеска ти казвам безстръв да я фърлиш и безстръв ще фана. Виж, аз изфърлил съм ги нищо. Не, справо да се уверя. Не, справо бе, аз фърлих един пъти. Монстър. Директно от Мисисипи рива. Гай, спуснете го да видят как го пускат хората, не дайте кажа, че не изкарат. Знаете в Америка как се такова. Тишка, пусни го. You want it? Пусни го.